Силата на захвата е важен показател за общото здраве и функционалните способности, особено с напредването на възрастта. Тя отразява силата на мускулите на ръцете и предмишниците, но също така корелира с общата сила и издръжливост на тялото. Изследвания показват, че отслабването на захвата е свързано с повишен риск от падания, крехкост и загуба на самостоятелност при възрастните хора. Освен това е свързано с по-високи нива на хоспитализация, когнитивен спад и дори смъртност. С напредване на възрастта мускулната маса естествено намалява, процес известен като саркопения. Силата на захвата е често един от първите забележими признаци на този процес. Поради това, че е лесна и неинвазивна за измерване, тя служи като ценен инструмент за ранно откриване на здравословни проблеми. Поддържането на силата на захвата чрез редовни упражнения с тежести, специални тренировки за ръце и физическа активност може да помогне за запазване на функционалността и подобряване на качеството на живот. Силният захват подпомага изпълнението на основни дейности, като отваряне на буркани, носене на покупки или използване на помощни средства за мобилност. Освен това, допринася за увереността и самостоятелността в ежедневието. Следенето на силата на захвата позволява на възрастните хора и здравните специалисти по-добре да оценят общото физическо състояние, да предотвратят инвалидизация и да насърчат здравословното стареене. Това е малка, но силна мярка с широко обхватни последици за дългосрочното здраве. Важно е също така да се обръща внимание не само на сгъвачите на предмишницата, китката и пръстите, но и на разгъвачите им. Балансираното укрепване на разгъвачите помага да се намали натрупаното напрежение в сгъвачите, което често води до болка и пренапрежение при прекомерна употреба на захвата. Това е особено важно за предотвратяване на състояния като тендинит, болки в китките и лактя, както и за дългосрочно поддържане на функционалността и безболезнени движения в ежедневието.